Какви са били първите намерени у нас динозаври? Какво представляват мастодонтите и хипарионите? Кои са най-ранните представители на двуногите примати, тръгнали по пътя към човека? Птиците всъщност динозаври ли са? На тези и на още много любопитни въпроси, свързани с древните светове, отговорите бяха дадени в Бургас на първия по рода си палеофест в страната. Негови организатори са Националният природонаучен музей при БАН, Регионалният исторически музей в Бургас и Община Бургас. От 28 до 30 юни Морския град бе център на палеонтологията в България. Особен интерес предизвика и изложбата в природонаучния музей под мотото «Когато България беше като Африка». Тя включва фосили от късния миоцен. Горе-долу между 8 и 7 милиона години, едно време, когато тук на Балканите фауната не е приличала на сегашната, а наподобявала най-вече днешната африканска саванна фауна. Нещо повече, днес се смята вече, че корените на африканската саванна фауна трябва да се търсят тук, от Балканите до Иран, където преди милиони години са препускали древните коне хипариони. Имало носорози, жирафи, хоботни животни, хиени, други едри котки, маймуни. Тоест обликът е бил като на днешната африканска савана. И всъщност климатичните промени, които започват някъде в края на миоцена, водят до това, че в Африка се разкриват нови местообитания за тези животни. Разкриват се големи саванни пространства, докато тук започва едно опустиняване, пак са савани, но с по-тежки условия на живот. И тези видове, търсейки да намерят местообитания, към които са приспособени, са отивали на юг и днешната африканска савана е всъщност и нейните обитатели са всъщност по произход от нашите земи. Палеонтологията ни разказва за древните животни, за тяхната еволюция, а също и за произхода на човека. Много от тези древни светове, макар и реални, приличат на разказана приказка. Чрез науката ние успяваме да надникнем в миналото, но и да научим много за настоящето. Сред гостите лектори бе професор доктор Мадлен Бюме, която има задълбочен поглед върху климатичните промени на Земята и така нареченото глобално затопляне. Ние имаме много дълъг поглед на тях. Значи ние гледаме на вариацията на климата не за последните 10 години или не 100 години, но 100 хиляди или милиони години. И за това за нас картина е малко така по-сложна, по-труга. Не като тази, която, да кажем, еколозите чертаят през последните 30 години. Да. Например, изложба днеска, която се открива, е от късен миоцен, така наречен 7-8 милиона години. Тогава в България имаше почти тропически климат. Нали? Това означава, че ние сега в момента живеем в едно топло време, но не беше най-топлото. И имаше доста, даже и така, че от последните милиарди години климата е бил повечето време по-топъл от сега, отколкото по-студен. Значи студените времена са много кратки времена. Студен, искам да кажа, времена, където има на половете, на северни пол и на южни пол, има сняг и лед. Говори се също така, има една теория, че във връзка с това глобално затопляне е възможно да се променят центровете на Земята, т.е. обръщане на полюсите или не знам точно как, но тая теория как ви звучи на вас? Това са теории, които повечето нямат научна база. Зависи какъв пол. Например, магнетични полове, те много често. И често. Искам кажа, след стотина хиляди години може да се сменят. Но географските полови или други няма да сменят. Добре.
Добре. И още един въпрос, ако, естествено, разбира се, можете да отговорите на него. Също така има една теория, че през последния ледников период в България, особено в Странджа, животът е продължавал. Той не е спирал и след оттеглянето на ледовете голяма част от растителните видове са така дали начало на растителни видове в Европа, така ли е? Да, така е сигурно. Не само тук в България, но от други южни държави, Европа, Италия, Испания, те не са били с лед. Значи, там животните и растенията преживяха студеното време и след последните 10 000 години, след когато времето стана по-топло, те си разделиха в северните части. Това е съвсем така. Така е също и с човека. И човека е бил в по-южните райони през студеното време, преди 20 000 години. Аз съм половина българка, но от 35 години вече работя заедно с моите приятели и колеги от София. И това е за мен голяма радост и добре, че знам български език. Защото България е много богата по вкаменелости, по фусили. Много известни и много ценни фусили излизат от тук. И за мен това е една част от мой научен живот. И не само научен живот, да съм тук заедно с тях. И в изложбата може да се вижда едни от тези ценни разкопки. И това ми беше... За това съм тук днеска и това ми е голяма радост и гордост. Казахте фусили. За публиката ни, която може би не знае, да кажете какво представляват фусилите и защо са ценни за науката? Тези фусили, от които тук може да се вижда, са бозайници, повечето бозайници от преди 7, 8, 10 милиона години. И тези бозайници показват съвсем друг свят. И не само са бозайници, но има и човекообразни. И това вече става много, много интересно. Това са вкаменелости, нали така? Вкаменелости, да, кости от умряли животни. Нали? И те ни показват еволюцията, каква еволюция е взимал човека или каква еволюция е взимала и слоновете или големите котки, лъвовете, например. Това е много важно да се разбере, защото от сегашните животни това не, много трудно може да се разбере как е била еволюцията. Например, еволюцията на човека и на кучето или на вълка само може да се разбере, ако имате фусили или вкаменелни остатки от диви вълци или от първите доместицираните вълци. И така, това е нещо, една наука, която е много интересна. Разбира се, ние гледаме назад, да гледаш напред в бъдещето, това е много сложно, ние нямаме стъклената... Но ние се занимаваме с миналото, да разберем малко повече със сегашното. Не за бъдещето, със сегашното. Защото бъдещето това е съвсем друг свят. Фестивалът премина при огромен интерес от страна на широката публика. Сред най-любопитните разкази бяха тези за динозаврите, обитавали нашите земи преди милиони години. Динозаври по нашите земи дълго време се смяташе, че е малко вероятно да бъдат открити, понеже голяма част от териториите на България по това време са представлявали части от различни морски басейни, а пък динозаврите са сухоземни животни и не се очаква да бъдат откривани насред морето. Но още през 80-те години в района на Червен бряг са открити кости, които 25 години по-късно при изследване се оказва, че принадлежат на динозаври. А през 2017 година беше открито едно ново находище, край град Трън, в което освен нови находки от динозаври, има и останки от друга гръбначна фауна, включително крокодили, костенурки, жаби и различни риби, които са живеели заедно с динозаврите преди 83 милиона години. Динозаврите са
по принцип група, която е изцяло сухоземна. Част от динозаврите еволюират в птици, така че птиците, които виждаме днес, на практика са единствените оцелели до наши дни динозаври, въпреки че ние сме свикнали да мислим за тях по друг начин. Това е едно от големите открития на палеонтологията последните 40 години, че в крайна сметка една малка група динозаври са се запазили до днес. Но тези, които са живели в миналото, всички са живели на сушата. Сега то е доста широко разпространено да се говори за летящи динозаври, за морски динозаври. В случая това са други групи влечуги. Летящите динозаври са едни летящи влечуги, които се наричат птерозаври. Те са първи братовчери на динозаврите. А пък морските динозаври, както са популярни, са животни като ихтиозаври, плезиозаври, които са много далечно родствено свързани с динозаври и не са динозаври. В България има откривани останки от морски влечуги, които се наричат мозазаври. И общо взето това са единствените на този етап открити в България морски влечуги, или поне така беше доскоро. В Западна България, в няколко находища, едното до град Годеч, а другото до град Своге, наскоро в тези находища ние открихме останки от морски влечуги от самата зора на времето на динозаврите, които са на възраст 245 милиона години и са най-старите гръбначни животни, открити на територията на нашата страна. Ние все още сме в доста ранен етап на проучването на тези останки. И така е много интересен факт, че както морските влечуги от Годечи, Свогенско, така и първата находка от динозавър в района на Трън са направени от любители, хора, които не са професионални палеонтолози, но откривайки тези находки, те се свързаха с нас, в случая с Трън дори ни дариха първата си находка, за да можем да я използваме, което само показва, нали, колко ценна за нас хората, които се занимаваме с наука, е помощта на гражданите и на любителите, които веднъж осъзнавайки потенциала, научното значение на своето откритие, те го даряват, за да може науката да го изследва. Каква е историята с масовото измиране на динозаврите? На динозаврите ли? Масовото измиране на динозаврите е едно от наистина петте най-големи масови измирания, които са известни в историята на живота на нашата планета. Дълги години е било загадка какво точно го е причинило, докато в края на 70-те години така един екип от баща и син, синът е геолог, който се е занимавал с проблемите на това измиране и по-точно неговата продължителност, и бащата е Нобелов лауреат, това са Луис и Уолтър Алварес, те предлагат хипотезата, че измирането е причинено от сблъсък на голям астероид с нашата планета. И 20 години по-късно тази хипотеза сред поредица така от открития бива потвърдена и днес на практика с голяма доза сигурност можем да кажем, че измирането в края на мезозойската ера, което унищожава всички нептични динозаври, т.е. всички динозаври, които, нали, не са птици и не са живи днес, е причинено именно от сблъсък на планетата ни с такова космическо тяло, което е било с диаметър около 10 км, било изключително унищожително събитие. Освен динозаврите е изчезнал 75% от живота на нашата планета. И изследванията, разбира се, продължават и в последните години наистина придобихме едно много така добро разбиране за мащабите на това събитие и последователността от катаклизми, до които то е довело, защото така случила се една доста неприятна поредица от обстоятелства, от самия характер на състава на астероида, начина по който е ударил планетата ни, на точното място, което е ударил, по този начин увеличавайки значително унищожителния характер на сблъсъка. И общо взето, да, динозаврите и другите животни не са имали много голям шанс за оцеляване, но пък ние като бозайници, нали, и като хора трябва да сме благодарни, може би, на това събитие, защото ако не се беше случило, у нас нямаше да ни има. Да. И може би динозаврите щяха да еволюират и... Щяха да продължат да еволюират, да, и все още вероятно щяха да доминират сухоземните екосистеми под една или друга форма, но въпреки това в някакъв смисъл ние все още живеем в ерата на динозаврите, защото птиците, бидейки динозаври, те са
около 10-11 хиляди съвременни вида, което е почти два пъти повече от съвременните видове бозайници, така че да, ние все още живеем заобиколени от динозаври, просто те вече не са доминиращата група организми на сушата. В Природонаучния музей на Бургас и сега можете да видите любопитни находки от праисторията, като челюстта на един млад дейнотериум, чийто житейски път е приключил преди 10 000 години на мястото на днешната централна улица Богориги. Но по време на палеофеста, заедно с лекциите на учените, бяха представени и две гостуващи палеонтологични изложби, представящи темите за древната фауна по нашите земи и първите предчовеци, включващи уникални непоказателни казвани пред родна публика фусилни образци, като анатомично копие на скелета на австралопитека Луси. Експонатите бяха интересни най-вече на младите посетители, което доказва все по-голям интерес към науката палеонтология. Аз съм щастлив, че в Националния природонаучен музей към БАН идват нови млади хора. Разбира се, това не са армии многобройни от хора. При нас никога не е можело да има много изследователи, но интерес има. Аз съм убеден, че това, което вършим, е интересно за много хора. Струва ми се, че докато ви разказвах, че някога България е приличала на африканската савана по своя облик, и на вас ви стана интересно. Въпросът е в друго. Дали има трайни условия повече хора да се занимават с това, да останат и да работят и да могат да се издържат с тази работа. И организатори, и посетители се надяват Палеофеста да влезе в лятната програма на Община Бургас и следващата година.